Здравейте! Реших да снима няколко дневен влог, защото утре ще ходим до София и просто реших, че ще е интересно да се разходим заедно. Но започваме влога от вкъщи, за да ви разкажа за няколко продукта, за които просто не си давайте парите. По мое мнение, смятам, че са пълно разочарование, изобщо не съм доволна. И реших просто за това да си изкажа мнението. Ако някой друг случайно има друго мнение относно продуктите, нека да сподели в коментарите. Но просто дадох им много шансове и съжалих после още толкова пъти. Като първо ще започна с двата продукта са тези на Yenge, някаква нова марка е май. Видях ги в TikTok от едно праскало ароматизиращо, но това праскало изобщо го нямаше в сайта. Не знам дали беше изчерпано или просто вече не го предлагат, нямам никаква представа. По принцип първо исках него да се поръчам, но както ви казах, го нямаше и понеже имаха големи намаления, реших да се възползвам и да се поръчам слънцезащита. Това е слънцезащитата и лосьон за тяло, който е с бляскави частици. Започвам с слънцезащитата, която пълен ужас е, наистина. Не искам да съм груба, но просто тези продукти не струват според мен, защото слънцезащитата единственият плюс е аромата. Наистина 10 от 10, мирише точно на лято, на плаж. Даже ми напомня на бебешка слънцезащита аромата й, но до тук спирам с положителните черти. Първият минус на тази слънцезащита е това, че е изключително много лепне. Когато се нанесете на кожата, след това я усещате толкова тежко. Все едно съм се нанесла 4 слоя фондитен. Ужасно усещане, особено за лятото. Втория минус е, че ако се изпотите, а това както знаем, доста често се случва лятото, буквално брутални петна. Става цялото лице на бели точки, линийки. Ужасно, особено на фините линии, се събира изключително гнусно и изглежда така все едно, че не сте си мили лицето поне една седмица. Другото, което е, пише, че би трябвало да придава блясък на кожата, но никакъв блясък не придава, оставя мазен слой, който лъщи, да не ви казвам. Наистина ужасна е, също така щипе. Когато тръгнете да се почите, започва да щипе и да пари. Не знам дали моята просто е някаква бъгната партида, но не, просто не дейте, не си давайте парите, дори намалена, мисля, че беше около 25-30 лева. Слънцезащитата на La Roche е толкова и се струва доста повече. Продължавам с това мляко за тяло, което е с блясък. Наистина блясъка стои много дълго време, сигурно цял ден издържа. Аромата е покъртителен, мирише на лекарства. Другото, което е, уж трябва да хидратира, а изсушава кожата. Когато си я нанесете, примерно след като се изкъпете, стои на кожата странно. Все едно ни попива и в същото време все едно я усещате, но ви изсушава кожата. Супер странно чувство е. С друго мляко не ми се е случвало, но изсушава според мен. Дори 2-3 дни след като я ползвах, кожата ми, без да нанасям това нещо, стана суха. Направо усещах как точно след плащ, нали знаете чувството? И така я усещах постоянно. Дори да я намажа, пак беше суха
Бе ужас, наистина. Купих се едно на Нивея лосьонче за тяло, природих се, хора. Направо. А това също беше към 25-30 лева, намалено, повтарям. Така че правете сметката и изводите. Последният продукт, от който изобщо не съм доволна, е това. Така, с Inner Essentials имам доста съмнения, така да го наречем, защото първото, което е, всички, предполагам, им излизат постоянно на реклама и всякакви момичета казват колко били доволни и всякакви пълни глупости. След това в TikTok ми излезе друго момиче, което обяснява за тяхната политика и за тяхните правила, реклами и всякакви такива маркетингови неща. И започнаха да ми се изясняват на мен много работи. Но вече си го бях поръчала този шампуан и изобщо не съм доволна. Днес го използвах за последно, най-накрая свърши. Реших да му дам наистина много шансове. Струваше ли си? Не. Защото просто пише, че трябва да прави косата здрава, гъста, какво беше още, да расте по-бързо. Нищо от това не прави. Мирише точно на някакви билки, което нямам проблем с това. Нали, все пак уж е 100% натурално. Това изобщо не го считам за никакъв проблем. Истинският проблем е, че изключително много ми изсушава косата. Буквално косата ми стана на метла. Преди използвах зелената серия на Matrix с авокадото. Аз балсам още го използвам. И смятам, че той малко поспасява положението. Радвам се, че не се взех балсама на тази серия. Въпреки, че шампуана, но пак беше, мисля, че 20 лева. Не кой знае колко скъп, просто не се струва. Шампуана ми на Matrix също е 20 лева. Косата ми нищо общо няма. Става една мека, хубава, жива стои. Тя не е, че моята нищо, изобщо не съм я горила, нали, нищо не съм ми причинявала, че да изглежда по принцип зле. Но с този шампуан тя изглеждаше много зле, много суха. И изобщо не се струва, хора, наистина. Хубаво, че е българска марка, но просто не струва. Не знам за другите им там води, глупости. Бях ползвала преди някаква вода с смрадлика ли беше, с какво беше, никакъв ефект. Уж трябваше зачервяванията да премахва, да успокоява кожата, нищо такова. Даже все едно кожата ми ставаше по-червена след като я използвах. Или може аз нищо да се филмирам, не знам, просто не съм доволна. Няма какво повече да коментирам марката. Просто да знаете, просто споделям мнението с вас. Надявам се никой да не се обиди, но и да се обиди. Съжалявам. Може, ако вие имате някакъв друг опит с тези продукти, да ми споделите в коментарите, ще ми е интересно да разбера дали само аз съм изпитала тези проблеми. И да, сега отивам да си купувам кружка за фара. Пожелайте ми успех и ще се видим по-късно. Добро утро от следващия ден. Вече тръгнахме за София и понеже не сме с нашата кола, си имаме изненада. Климатика работи перфектно. Няма да се потим и препотяваме. Още не сме решили къде ще ходим, но ще вършим последствие. Ти къде имаш? Освен в Парадайз. За Парадайз задължително, защото от Кипър искам да си взема един план. Ще моря на летището да гледаш самолети. И там със сигурност, защото имаме работа. Ама иначе... Не знам. Добре, ще го решим. Не съм го мисля още. Да, ще го решим по пътя.
обаче се личи, че си нов влогър. Виж как съм изрязала. Трябва да ме снимаш от тук и... Аз не искам да се виждаш. Все пак красотата в канала ти трябва да бъде показана. Аз не искам ти да присъстваш просто. И няма да ти репостна клипа тогава. Така, общо взето ще се включа отново, като има нещо интересно или като стигнем. Както видяхте, спряхме за малко за почивка на KFC да си хапнем. Аз не бях много доволна, картофите бяха сухи. Не ми харесва. Ти беше доволен. Да, разбира се. Той е винаги. Даже ти изядах половината неща, както обикновено. Не вярно, изядеме 1/3 от бургера. Изобщо го слушайте. И сега продължаваме. Вече искам да слизам от колата, но колко още време имаме горе-долу? Час и малко. Нещо. И след това вече пак ще ви помогна. Здравейте, седнахме малко на хосто. Ще ви покажа. Много е шумно, не знам колко ме чувате. Но общо заето обиколихме няколко магазина. И след малко отиваме до летището. Малко се изморихме, затова решихме да се починем, пък и вече общо заето няма какво да разглеждаме. Интересните магазини ги видяхме. Взех си няколко неща, ще ви покажа по-късно какви са. Здравейте! От другия ден вече смятам да ви покажа какво си купихме вчера и с това да приключа влога и без това да не става прекалено дълъг и отекчаващ. И затова смятам да не губим време. Първото нещо, което се взех аз, е ето тази тениска от Pull&Bear. И общо взето се я взех заради тези неща. По ръкавите също ги има. И заради бродерията отзад. Това и къде беше другата? И долу също има някакви цветенца. Беше само 13 лева. И материята е много хубава, памучна и не от този гадния тънкия памук, ами е по-плътна. Тази си я взе Тео. Пак от Pull&Bear, пак за 13 лева. Между другото, намаленията са много добри. Аз в Пул супер много го харесвам, бих казала, че го харесвам даже повече от Zara, защото има някакви по-разчупени, но в същото време не е прекалено кичозни. Следващото нещо, което си взех е ето този гланц на Kiko, номер 17. Мисля, че им е най-известния и е уникален. Първо си мислех да... Виждате ли как лъщи блести? Първо мислех да си взема... не знам кой номер беше, но един, който е без цвят и пак и с бляскави частици, но след това реших, че този е по-добрата алтернатива. И нещото, за което най-много се вълнувам, е това. За първи път в живота си ще редя лего и нямам търпение тази вечер с Тео ще го започнем. Ако го свършим, което си мисля, че ще свършим, защото той са две супер малки колонки такива, 30 см. Ще ви ги снимам, да ги видите и вие как стават. Бяха изложени, изглеждаха прекрасно. Харесахме си и още други като букетчета и супер много неща си харесахме, но някои са прекалено скъпи. Бяхме си харесали букет, който е от Моана, от анимацията и беше 200 или 300 лева и някакси решихме, нали, по-спокойно да го караме. Тези бяха, мисля, че около 30-40 лева, което е доста добре и ще видим. Смятаме да ги сложим тук на масата ни, да е по-разчупено и по-различно. Да не е някакъв обикновен букет, ами да сме по-така различни, не като всички.
и ще видим какво ще стане. Доста често се усещат и се надявам влога да ви е бил интересен. Ще се видим скоро.